Здравейте и честита нова година! Днес започвам една нова поредица, където ще споделям моите размисли докато пътувам. Общо размисли в колата. Ще ви говоря за различни неща, няма точно определена тема. Някои от епизодите може да са така свързани един с друг, други ще са просто сами за себе си. Обмислил съм или поне ще се опитам така да качвам видеота поне 2 пъти в седмицата. Може би понеделник и петък или сряда и петък, не знам, ще го измисля кои точно дни. Като ще гледам продължителността на видеотата да бъде не повече от 5-7 минути, за да не стават твърде дълги, твърде отекчителни. Ще се опитам да са така максимално без обработки, без така обширни скриптове, където всяко нещо да е написано. Просто моите си размисли. Не задължавам никой с моето мнение. Всеки има право на мнение по различните теми. Така че, ако ви е интересно, абонирайте се и очаквайте следващото видео много скоро, още тази седмица. Чао!